Здравейте! Намирам се в квартал Рудник на 15 км от летището, Бургас и морето. Искам да споделя с вас тази чисто нова, самостоятелна къща с реална разгърната застроена площ от 320 квадратни метра. За изграждането на този проект и завършването му са използвани висококачествени материали и оборудване, съобразени с европейски стандарти. Къщата е обезопасена със сот-система и външна бетонова монолитна ограда. Новият собственик ще разполага с тази прекрасна лятна кухня с барбекю, собствен водоизточник и спа зона за релакс с сауна. Дворът е с площ от 1025 квадратни метра, но това не е всичко, което предлага този имот. В съседство граничи с лицев парцел на асфалтов път и може да се закупи допълнително за лично ползване или бизнес дейност на новия притежател. И само погледнете този голям плац за паркиране. Може да се възползвате и от самостоятелен вътрешен гараж с автоматичен дистанционен механизъм на отваряне и топла връзка към къщата. На първият етаж са разположени просторна трапезария с кухня, две спални, от които едната е офис кабинет, баня с тоалетна, отделен санитарен възел и мокро помещение. Всички стаи са с външни рулетни щори с дистанционно управление, подово отопление и климатици. На вторият етаж има 4 спални, баня с тоалетна и коридор между стаите без преход. Гледката пред къщата е вдъхновяваща. Това е мансардният етаж, тип Open Plan. Тази прекрасна нова съвременна къща е готова да посрещне първите си стопани. Ако искате това да бъдете вие, може да се свържете с мен.